Айде, почва се разработка, айде. Сипи гориво, сипи да има. Да, 9-5 сипвам, защото я разработвам. След после си почваме с силното. Дами и господа, 9 часа сутринта е, аз върта километри. Да, ти... Реално съм минал вече 1000 километра. Нищо не съм снимал, защото съм българск. И просто карах. Да, източвам маслото. Нека видим цялата гняз, която има вече вътре. Тук има стружчица. Няма ли магнит? The light. Май не работи. Тук нямам брейк клинер. Не го включвай в влога, моля. Fuck no, baby! Ами източва се. Имаме и друг проблем. В смисъл, както може да се забележи, кокъла ми е там. Проблема е такъв, че единия болт е скъсан, другия го няма. Защото са заминали разбита. И искам да се самоубия. Се оправим, някак. Някой пак се... Imaginal feeling. What the fuck, am... Дами и господа, новият оператор не е много във Пръска някакви работи. Think? What the fuck? Защо? Пък пръсна нещо! Тя стружки ли са? Добре, ще го ставам, ако се представя. Аре, иджай. Давай, дръпвай. Не мога. Да, да мара! Ще ги изчистим с две, пали. Имам стружки по пробката, демек. Притесняваме факта, че мога ми останат стружки в картера. Не знам колко е хубаво това. А не ми се сваля в картера. I follow you deep sea, baby. Качи, бе! That's fucking amazing! Трябва ми кура. Ама прави фрум топира. Ама стига ли, да? Не съм снимал много, защото не е значение, въпросът е, че къде е колата. На глава, вече си. Колата е надинато. Буквално тъмън дойдох. Тъй че. И реално, както може да се види, нали, последния клип е от Диното. Да, ще направя един бърз рекап, какво се случи последния, няма месец, 3 седмици.
Какво стана на диното? На диното стана следното. Колата, разбира се, си показва проблемите и не я настръхна както трябва. В момента е 331 коня там на главини, мисля, че трябва да е това на тяхното дино. Да, 331 коня на 1,4 налягане, 7200 прекъсвач. Защо не е всичките си коне, които трябва да е? Случай е следния. Колата, като я дигнахме на 7600 прекъсвач, колкото нали, трябва да бъде с този сетъп, който е на главата, не съм сигурен на колко оборота вече мина време. На 7600 прекъсвач на около 7300-400 започва така наречения valve float. Демек, клапана просто остава на едно място, защото дървя повдигач и като дървя повдигач не мога да го затвори, не мога да го отвори и носно турбото са известни с това, че като се случи това, може да изпусне клапан, нали, което не искаме да става. Другото, което е, като бутнахме на 1,7-1,8 налягане, когато вече тогава изкара 390 и нещо на колела, което за мен беше окей. Обаче, поради някаква причина, дюзите решиха, че ще работят на 96%. 1000 кубикови дюзи на едва 400 коня. Което не е окей. Проблема се оказа от бензиновата помпа, най-вероятно, понеже тя ми направи един проблем миналата година, най-вероятно нещо е свирнало. Та купих и бензинова помпа, вече съм я сменил. Разбира се, направих няколко неща по колата. През този период не съм снимал от гледна точка на това, защото бях изключително демотивиран. Не извинявам се за което, но просто ми удари всичко в повече ми дойде. И реших, че малко искам да се съсредоточа и изключих и не можех да говоря, просто исках да го направя. Какво става в момента? Колата пак е разгубена, защото разбира се, към е фенера. Защото колата е разгубена, защото след диното, веднага след диното видях, че имаме проблем. Ето тук беше мокро. И тези дни го проследих и осъзнах, че ето тази тръбичка, тази тук, която е, където не можеш да сложиш, нали? Където влиза в блока там в термостата, е решила, че ще пропуска. Да, това го направих днес и пропускаше баян, в смисъл баян антифриз течеше. Друго нещо, което се случи веднага след динето, след като си взех колата и вече почнах да я покарам, буквално след първи един час колата почна да пуши от капака. И просто беше чудесно. Какво се случи? Оказва се, че двата болта, които държат самия фланец, за да отиде на AN фитинг за оттичането на турбините, двата болта бяха развили и ми течеше масло директно върху изпускателния колектор. Имах шанс да се запаля. Не се запалихме. Колата тогава преседя една седмица в Мирафьоре, защото до там стигнах. И след това се хванах, свалих турбината, защото трябваше да се направи. Направихме всичко и това вече е окей. Разбира се, появи се нов проблем, който сега вече пак ми тече масло. Разбира се, както на всеки един влак, превърта пробката на картера. Let's go! В момента, когато е закърпена вече с новата помпа, трябва да се направи главата. Главата, за да се направи, трябва да се натегнат още повече пружинките. И като се натегнат още повече пружинките, разбира се, това не е вина на Head Clinic, но да не си помислите нещо. Това е въобще моя вина, защото и аз не знаех как точно трябва да се натегнат. Има по-голяма специфика. И те не знаеха, не са виновни, пак това казвам. Ще се направи главата и ще отидем наново и тогава по данни на мапера може би ще изкарам над 400 на колела, което ще е добре. Разбира се, сейф. Всичко е свалено тук. Нямам уплътнението от старото, което е някакво. Каквото имах. Да се вземам. Но майната е на тази кола за сега. Оставил съм я в пауза. Тази в момента е по-важната, която може да се види. Фокусираме. Вече има предна броня, има и раздувки. Разбира се, още няма тази раздувка заради кривата задница и първо искам да оправя задницата, защото сезона иде. Даже той напроси е дошъл. Друга седмица се планира да се кара. Ще има какво да се снима, поне от това. Тази кола малко ще я оставя леко на пауза. Мина и времето. Сега просто ще я закърпя и ще я карам. Ще видим какво правим с колата по-нататък. Така че да. Общо взето това е видеото, което ще
за разработка, дино и така нататък. Не се получи така, както ми се искаше. Исках да има повече дино рънове, да се вика да ходим, да се возим. Но, уви, вага си е вак. Хората, които гледаш, защото вече виждам тук напоследък, че клиповете върват. Много благодаря. Този антифриз няма да ни стигне литри и половина. Това много повече да ти стече на земята. Ще си поръчам още. Не знам, що го гледам това. Няма значение. Така, се видим в следващия клип. Айде!